как се забавляват, и след това, защо това е интересно и как може да бъде интересно за брандовете. Първо, кой е геймърът? В презентацията има две проучвания, които могат да бъдат съпоставени. Едното е проучване, правено от ESL, компанията, за която работи като регионален менеджер за Югоизточна Европа, и е за Западна Европа. Средна възраст е между 16 и 28 години, това са така те наречите хардкор геймъри. Високо ниво на познаване на технологиите, постоянно онлайн, разбира се, и с силно и влиятелно мнение сред другите хора. Тоест, геймърите се припознават като хора, към които се обръщаш, когато имаш въпрос какъв лаптоп да си купя, какъв монитор, мишка, телефон, рутер или каквото иде, защото априори това са хората, които знаят. И едно проучване на Intel гласи, че средно един технологичен ентусиаст, към тази група спадат и геймерите, могат да повлияят търговското решение на средно на трима човека. Тоест е доста интересна демография за широк спектър от брандове. Това е едно проучване, което направихме през 2013 година заедно с Publicis. Над 600 човека участваха в него. Това е извадка от него. Другите са прекалено специфични детайлни неща, които спадат с продуктовите категории за игрите. Което показва, че първо основната група геймери в България на възраст между 16 и 34 години, от които близо половината са ученици и студенти от цялата извадка. За мен е много любопитен факт бе и самоопределянето на материалното състояние, в което близо 50% от хората се самоопределят с задоволително материално състояние, а 37% близо с много добро. Тоест, в голямата си част това са хора, които гледат, виждат наполовина пълна чаша пред себе си. Още малко сурова информация, статистики и проучвания, и след това ще мина към останалата част, но това е едно проучване по поръчка на Европейския съюз. В някои от слайдовете имаше агенцията, която го е правила. Към 2011 година е проучването и средната интернет пенетрация в Европа е 61%. Аз вярвам, че тази стойност към момента е значително по-висока, може би е близо 75% предвид широкото навлизане на мобилния интернет. Също това е разбивка за Балканите, като България и Румъния със сигурност са доста по-високи към момента. Но това е интересната част, че 57% според това проучване от хората на възраст между 16 и 29 години играят видеоигри, от които 8% се дефинират като хардкор геймъри. И най-популярната платформа за игране на игри остава компютъра. Това е, може много да се поспори по този въпрос, като първо се дефинира кои са игрите, но за хардкор игри със сигурност остава компютъра. И това е една статистика за Балканите и за България, която е съпоставка между интернет пенетрацията и хората, играещи игри от това проучване. Води, че 658 000 човека в България играят игри, от които 53 000 играят хардкор, което е много-много консервативна стойност. Няма информация и данни, която да може да бъде използвана за точния брой хардкор геймери в България. Но дори само конзолите PlayStation 4 и Xbox One са продадени в повече бройки. Не коментираме компютри, инсталирана база на различните игри. Според мен реалната стойност е над 500 000 човека в България играят хардкор, играят игри като League of Legends, Minecraft, Counter-Strike, Dota 2 и така нататък. Какво правят през голяма част от времето си тези хардкор геймери? Или участват, или гледат тъй наречен феномен e-sports, който в последно време почва да се появява като терминология и като феномен в по-широк спектър от медии и в интересни пред обществото. Всъщност e-спорта е пресечната точка между видеоигрите и спорта. Логиката, структурата и динамиката е абсолютно същата, както при всеки един класически спорт. Има състезатели, които се съревновават, има терен и игрище, на което го правят, има правила, по които го правят.
Има крайна цел, която трябва да се постигне, която, разбира се, е победата. Има и фенове, които наблюдават това нещо. Също скоча на едно филмче, което е от едно събитие, което организирахме през март месец в град Катовице в Полша, което е едно от най-големите e-sport събития до момента. За да добиете представа за мащаба и енергията, която има тези събития. There is a certain magic here, a magic you can't really replicate, the kind of magic that gives you, the viewers and the players, a chill on their spine. And it is you who made it a dream for all those gamers to walk down this catwalk and lift the trophy. Welcome to the Intel Extreme Masters World Championship! The crowd is wild, the teams are ready, we're ready for the week of legends here in Katowice. Can they get him with some CC? They already get the flash. He's gonna try the aqua pass, but that's first blood for Cloud9 Bulls! They're feeling very confident, they want to prove themselves. It's the magic of the Intel Extreme Masters here in Katowice. The Nexus turret's already down here, and SK Gaming are gonna finish off the victory. Gambit Gaming taking on CJ Antis. Wow, Ambition doesn't check it, they're gonna turn. There's the Timbers Ambition. It's time for the World Championship Finals of League of Legends. We'll find out who our League of Legends Intel Extreme Masters champion is. Will it be Team World Elite? Or team solo mid. Let the battle begin! It's a team that has been always really good at team fighting. He's still alive to get himself the double, and there is another one! Oh, he got out! Santorin picks up the rampage. Mystic and Spirit both low on the backside as well. They are going to push straight through. There's the surrender. Team solo mid, and the Intel Extreme Masters world champion. Видеото продължава, но няма да пусна цялото. Всъщност това са финалите на един световен шампионат, който организираме съвместно с Intel. И това е кулминацията на на 11 месеца кампания, която включва 10 предварителни турнира в всички точки на света. И тук се класират и играят финалите на живо в град Катовице, който е домакин и подкрепя така стратегически състезателния гейминг. Също любопитен факт е, че община Катовице припознава гейминга като инструмент за популяризиране на Катовице като град и за привличане на инвеститори на високотехнологични компании, създаване един по-младежки и по-съвременен облик на града. Малко статистики, 80 000 посетители на живо, общо за 4-те дни на шампионата, над 2 милиона зрители едновременно, излъчва се на 44 езика и общ брой уникални зрители близо 9 милиона в рамките на кампанията. За съпоставка, статистиките са над 2 пъти по-големи от миналогодишните и това е един от многото големи шампионати. Предстои в юли месец в Сиатъл турнир по... тук малко за наградните фондове, защото мисля, че са важни за контекста. Тук общия награден фонд е 1,5 милиона долара, ако не се лъжа. А на турнира, който предстои в Сиатъл по играта Dota 2 в юли месец, наградният фонд мина 11 милиона долара. Като наградният фонд от една страна се подсигурява предварителна сума от 1 600 000 долара, а след това феновете на играта, купувайки си виртуални предмети, могат да допринесат за увеличаването на наградния фонд и го правят доста ефективно, дигайки наградния фонд до над 11 милиона долара. Продължавайки с... в общи линии темповете на растеж на състезателния гейминг или на електронните спортове през последните няколко години са доста сериозни.
което се дължи на редица фактори. Една от основните, може би, е нарастването на демографията, хората, които са харесвали игри, продължават да харесват игри. Аз самия, примерно, спорта, който гледам най-често е Hearthstone и Dota 2. Не гледам футбол, гледам волейбол понякога и тенис, но нали, това са основните неща, които гледам. Така че създателите на игри сами инвестират в електронните спортове, защото това е много ефективен инструмент за задържане на активни потребители при тях, които те могат да монетизират. Между другото, аз няма да навлизам детали, но всеки от вас, който му е любопитно да научи повече, съм на разположение след презентацията и след това да разкажа с удоволствие. Примера, който избрах в крайна сметка да използвам за продуктовото позициониране, не е националния шампионат по гейминг в България, но е регионален шампионат в Югоизточна Европа, който приключи съвсем наскоро с финали в Букурещ в Румъния. Избрах него, защото приключи, там вече имаме конкретни статистики, които можем да използваме и след това ще направя един много кратък паралел с националния шампионат в България. ESL Southeast Europe Championship е шампионат по три игри, League of Legends, Counter-Strike GO и Hearthstone. И трите игри имат активна база общо от над 200 милиона играчи, общо в глобален аспект и са три от най-популярните игри. Региона, който покрива шампионат е с население от 154 милиона и с тези държави имах удоволствието да бъда Project Manager от създаването на проекта до реализацията му и включително и водене на финалите. Това са трите игри. Съвсем малко информация за тях. League of Legends е игра на около 6 години, която е безплатна. Всеки може да се инсталира, има относително ниски системни изисквания, т.е. на компютър за $300 върви без проблем, ако се пусне на никаква резолюция. И направи абсолютно истински фурор в гейминг бизнес. Тя промени бизнес модели, промени възприятия и буквално печата пари. Това е една от най-успешните игри за приходи. Бидейки напълно безплатно, това, което можеш да си купиш в играта, е различни козметични промени в персонажите, с които играеш. Може да му купиш различно облекло, различен начин, по който изглеждат, което, вярвайте, много сериозен бизнес с много сериозни измерения. Тя е в жанр Massive Online Battle Arena, но тук предполагам вече влизам в твърде много детайли. Това е жанр, в който е играта. Counter-Strike GO е една от най-старите и популярни игри. Counter-Strike поредицата, GO е последната версия. Тя отново е отборна игра и се играе петима срещу петима. И Hearthstone е така игра, която ако някой от вас не е играл, бих го поканил да пробва. Тя също е безплатна, има и за телефон, изключително неангажираща, е много приятна и с много така лесна крива на научаване. Тоест не е необходимо да сте играли игри преди това, за да се научите как функционира играта и евентуално тя да ви хареса. Може да си я свалите от App Store, от Google Play, също има и за компютър, така че може да я пробвате и не. Това е относно игрите. До продуктовото позициониране ще стигнем към края. Тук съвсем набързо ще мина през статистиките. Общият брой участници в шампионата са 6139 участници в шампионата, които се регистрираха първо в играха квалификация национално ниво и след това се срещнаха помежду си отново онлайн в интернет се провежда състезанието. Се срещнаха отново помежду си, след това финалната фаза се провежда наживо в Букурещ в Румъния. Това са победителите, добрата новина е, че имаме 4 българи в челната, това са по различните игри, на трето място имаме българи на Hearthstone, на първо място по Counter-Strike и на трето място по League of Legends, даже и на второ място е българин по Hearthstone. Цялото това нещо се излъчваше също наживо на 7 езика, водещи от които беше английски, тъй като чисто в действителността на състезателния гейминг Балканите са, нашия регион не е толкова развит, нямаме толкова успешни играчи и отбори, които да играят на световната сцена, т.е. нямаме нашия Арсенал, Челси, Байерн или Барселона като най-скорошен пример. Така че е интересно да бъде излучено и на английски. Общия брой уникални зрители е 600 000, които са консумирали общо 137 000 часа видеосъдържание, което ние сме произвели.
Това са партньорите, с които излъчваме на различните езици, които част от тях са професионални организации, част от тях са фенове на игри, които просто стримват това, което правят в YouTube. Това е разбивката на гледаемостта. Това е самото събитие, на което финалите бяха част от едно много интересно събитие в Румъния, което се казва Comic-Con, и е събитие посветено на комикс културата, на кино, на филми и въобще не всичко, що е фентази, sci-fi, нърд и гик, е част от събитието. 30 000 посетители на място. Така изглеждаше, това е снимки от сцената, това са част от играчите, това отново е сцената, това е коментаторското студио с един тъчан и един германец, които коментираха игрите и излъчваха онлайн респективно. Това са снимки с победителите. Това е самото събитие, това го комуникираме чрез социални канали, плюс новини на всички езици във всички държави постоянно в рамките на цялата кампания. И стигаме до въпроса какво правиме първо за брандиране, къде идва продуктовото позициониране. Той идва в две основни направления. Първият въпрос е кои са игрите, които избираме за шампионата. Което е решение, което се взима по два отделни фактора. Вариант едно е популярността на играта. Това е органичният подход. Ако играта е много популярна, за да направим смислено събитие, в което има участници, има ферове, има и зрители, трябва да изберем подходящата игра, респективно популярна игра, която е подходяща за състезателен гейминг. Другия подход е случай, в който партнираме с издател на игра, който има желание и интерес неговата игра да бъде промотирана, да използва състезателния гейминг като инструмент да се промотира играта, което е все по-популярен подход. Примерно игри като World of Tanks, която е много популярна, даже ако не се лъжа, е единствената игра, която има така масирана кампания рекламна в България по телевизия. Може да ви е позната от там, ако не сте играли. Е игра, която припозна състезателния гейминг като инструмент и стратегически се разочи в тази насока. И работиме за различни проекти с тях, за да ние използваме играта като част от състезанията си, за да могат те да популяризират своята игра. Респективно ние организираме турнири. Така че първо продуктовото позициониране идва и, т.е. контент маркетинг и брандингът по същество, идва и от избора на самата игра. Предстои излизането и на една българска игра, която е замислена и с цел да бъде състезателен гейминг, т.е. тя се цели именно в пазарния дял на League of Legends, на Counter-Strike GO, на World of Tanks, на всички тези популярни игри. Т.е. от една страна ние можем да предоставим услуга на издатели на игри, да ги популяризираме, да срещнем техните игри с феновете, които ние имаме и до които ние достигаме. А разбира се, всички други услуги, другите клиенти, на които предоставяме възможност за продуктово позициониране и за контент маркетинг, са в най-голямата си част са хардуерни брандове, компании, които произвеждат устройства и услуги, за които геймерите и компютърните ентусиасти ползват. Това са марки като Intel, AMD, Nvidia, които правят графични карти, монитори, клавиатури, периферия и всичко останало. Като цяло, един пакет от услуги към дадения партньор изглежда така в различни категории, в уеб и социални медии, получават даден списък от набор от услуги. От една страна, брандиране на живото излъчване и на Video On Demand, на видеосъдържанието, което създаваме и пускаме за гледане, където всъщност идва и голяма част от де-факто продуктовото позициониране, защото това, което се случва, ние имаме ни хора в едно студио, които, подобно на всеки един спорт, разказват на публиката и коментират за нея какво точно се случва. Тук идва момента, в който е важен на какви монитори са те, защото е видимо каква периферия ползват, с какви слушалки са, в какви чаши пият, с какви дрехи са облечени, с какви тениски. И всъщност това са хора, които имат своето влияние върху публиката, която го следи. Така изглежда една примерна сцена на
на финалите. Това е обратната връзка от играча, всъщност тя не е толкова важна в, в края на сезона, но нали, да се върнем на, на продуктовото позициониране. Всъщност разликата между... Почти няма разлика между начина, по който електронните спортове функционират и начина, по който класическите спортове функционират. Респективно, бизнесът, бидейки един и същ набор от услуги, който се предлага, е сходен. Начина, по който се позиционират продукти, е сходен с този на, на класическите спортове, разбира се, със своите, със своите специфики. Това, което е характерно за гейминга, няколко отличителни черти, с което смятам така да приключа презентацията, са първо, че всеки може да играе с всеки от всяка една точка на света. Единственото нещо, което е необходимо, е устройството, на което го прави, плюс достъп до интернет. Гейминга, за добро или за лошо, е едно от най-евтините и достъпните, един от най-евтините и достъпни начини да прекарваш свободното си време, което го превръща в така, основно занимание в много голяма част от времето на много голяма аудитория. Хората консумират не изключително, но предимно on-demand съдържание, т.е. това са хора, които не гледат голяма част телевизия, не четат вестници, в редки случаи четат специализирани издания и неща, които тя ги интересуват конкретно, а като цяло следят интернет основен източник на информация и следят инфлуенсъри, специално геймерите. Това е термина, който Косио Вълков сутринта използва в неговата презентация. И цялата логика, с, която спомена, с популярните личности в Instagram, които, за да направят своя снимка с продукт на даден бранд, очакват това да бъде заплатено с някакви суми. Това е нещо, което работи по същия начин и с гейминга. Отново и за видеоигри, и за хардуер и периферия, която може да бъде ползвана. Като категория съдържание, YouTube, най-голямата категория съдържание е гейминг. Това е най-голямата вертикала, по-голяма от комеди, от ентертеймент, от фитнес, лайфстайл и всичко останало. И всъщност този тип агенции, които менажират популярните личности, инфлуенсърите, които от своя страна предлагат услуги тип ревю на продукт, използване на даден продукт, игра на дадена игра и така нататък. Всъщност агенциите менажират точно това и това е една от основните и водещи услуги към момента. И разбира се, дава почти неограничена възможност за продуктово позициониране. Предполагам, че е звучало, всякак се замисля, малко фрагментирано и хаотична презентация, но това, което исках да направя е, понеже допускам, че информацията е много сама по себе си, просто исках от една страна да споделя с вас какво представлява гейминга и състезателния гейминг, и от друга страна какви са възможностите за брандовете, за марките да бъдат част от едно такова събитие. Отново няма да спирам до тук, но който каквито въпроси има, може да ги ми зададе сега или след презентацията да изпием по едно кафе и да си поговорим. С удоволствие съм на разположение. Благодаря ви. Това е
Добър въпрос, по който не съм твърде подготвен. Имам своята хипотеза за това нещо и своите очаквания в тази насока, но не мисля, че мога да дам конкретен, строго дефинитивен отговор. Да, имаш очаквания този пазар да нарасне изключително много. Имаше и различни компании, които се специализираха именно в това да от една страна да агенции, които обслужват клиенти, които искат да комуникират чрез игри, и от друга страна работеха и с издателите на игри, за да ги съветват, консултират по какъв точно начин да предложат предимно дисплей реклама. Това го има като феномен, но наистина е маргинално на фона на целия, на целия бизнес. Аз допускам, че това е причина, че голяма част от игрите, които си играят онлайн, т.е. има по-ефективни инструменти, чрез които публиката, която играе дадени игри, да може да бъде достигната. Т.е. не вътре рекламата да е в самата игра, а по-скоро да е върху всички източници на информация, които съпътстват дадената конкретна игра. Това е моята хипотеза, просто не е било достатъчно ефективно от една страна за рекламодателите, от друга страна за издателите на игри. Аз лично очаквам обаче продуктовото позициониране да се появи изключително силно в видеоигрите, в самите, в конкретната игра. Примерно League of Legends е игра, която е играна от... Някой от вас двамата знае ли точно от колко хора? Около 180 милиона, от които ако не се лъжи, над 25% играят ежемесечно. Тоест, това е една жива база в глобален мащаб, която е с много ясно, строго дефинирана демография. Играта по същество, може да си избереш един от 120 различни шампиони, с които да се състезаваш срещу опонента си. И тези шампиони, всеки от тях има средно по 5 различни начина, по които може да изглежда. Аз смятам, че е въпрос на време да се появи някой шампион, който е направен с дизайн от Adidas или от Puma, защото това е нещо, което е изключително близо до тази конкретна демография, и ако е направено успешно, ти достигаш изключително ефективно до ежедневието на голяма група хора. Отделно с бизнес механизмите, които съществуват, могат да се направят модели за споделяне на приходите, т.е. ако, нали, чисто като варианти, този костюм, който прави Puma, да речеме, на даден герой, може да се даде безплатно, т.е. Puma да плати на издателя на играта, за да го рекламира да направи този костюм. Това е хипотеза едно. Хипотеза две, да се ангажират дизайнери, да се направи чисто концептуално нещо, което самите фенове биха искали да си купят за 1, 2, 3, 5 или 10 евро, в зависимост от комплексността и от всичко това, което предлага. И вече да се работи на модел на споделяне на приходите. Т.е. издателя на играта получава, да кажем, 50%, а създателя на това нещо получава останалите 50%. Но аз предполагам, че ще отнеме време да се случи това, и ще започна от по-непопулярните заглавия, защото всички издатели на игри, които така са по една или друга причина са успяли да създадат игри със значимостта, капитализацията и потенциала като League of Legends, изключително много внимават с всяка една стъпка, която правят, защото една стъпка в грешната посока в начина, по който работи обществото от геймери и със скоростта, с която се комуникират нещата онлайн, една грешка днес може да струва 50% от капитал на компанията за буквално за часове. Би могла да струва, така че по-скоро това би дошло от по-малките. Един интересен пример за продуктово позициониране, отново за инструмент за финансиране, в една от игрите Counter-Strike, тя пак работи по същия принцип. Тя не е безплатна, струва 10 долара, но може да си купуваш различни неща в нея. В нея си купуваш различни скинове, това е термина, различен начин, по който изглеждат оръжията и инструментите, които използваш в играта. Те могат да бъдат брандирани на дадени отбори, на еквивалентите на Барселона, Челси, Байерн Мюнхен и който и да е отбор, нали, в електронните спортове, в техните еквиваленти. Като отборите получават процент от приходите на продажба на тези неща. А сумите са за по-малките отбори са 4 цифрени, за средните са 5 цифрени, за големите отбори са 6 цифрени. И това са неща, които се случват няколко, има кампании за продажба на такива неща няколко пъти годишно, когато е свързано с големи турнири. Тоест има инструмент, с който и самите отбори директно получават много солидно финансиране и се позиционират и се рекламират. Надявам се това да изчерпва въпроса. Някой друг?
Добре, благодаря ви още веднъж и с това приключваме за днес. Утре в 11 БНТ ще ни разкажат различни неща, едно от които е детската Евровизия, проект, който ми предстои. Благодаря и приятна вечер.